беше доста труден матч, но аз както вас и целия отбор така и треньорите сме много щастливи, че успяхме да спечелим срещу добрия отбор на Локомотив. Как реши да биеш в тази ситуация? Още имаш ли време за мислене по това панел? Ами не знам дали сте забелязали, но аз в почти всеки матч пробвам такива удари от центъра. До сега не бях вкарвал гол, но може би днес беше точния момент и успях да отбележа. Веро, ако не се лъжа, пробва от тъч линията, там ти беше чистен от отбито от гол. Сега по-добре става. Еми, да, радвам се, че точно в дървото на Пловдив успях да отбележа така красив гол. Толкова добър ли е Ботев в момента? Това е формата на сезона. Като погледнеш и предишния матч с Веро е изразите на победа сега, сега ли? Ами мисля, че изиграхме доста, тези два матча бяха доста добри. Надявам се това да е най-добрата форма. Има още два матча, трябва според мен да задържим тази форма. И естествено двата матча, ако може да ги спечелим и да следваме нашите цели. Виждаш си много красиви голове в Пловдив, като дерби. Къде би наредил твоя си? Не съм аз човек, който трябва да нарежда. Има си фенове, треньори и всякакви хора те да нареждат. За втори път вкарваш такъв гол на лов в Пловдив. Всички помним голът при U19. И да, аз го казах и преди, вкарвал съм друг път гол, само че разликата е, че едно е да вкараш за юношите, друго е да вкараш за мъжка гол. Продължаваш да показваш така висока класа в българския футбол. Не е ли време за голям трансфер в чужбина? Реално ти си най-добрият български футболист в тази лига. Ами чакам оферта, да съм жив и здрав. Ако дойде клуба оферта, така се ще седнем с отбора на с ръководителите и ще изберем кое е най-добре за мен и за клуба. Възможно ли е да играеш в друг отбор в България? Няколко път си казвам, но към момента има ли така вероятност? Има ли оферта? Имаше лятото, в момента никой не ми е звънял. Аз съм си футболист на Ботев, така че пак казвам, ако взимате има оферти дали от България или от чужбина, ще седнем с ръководството на Ботев и ще го обсъдим. Добре. Добре.